Здравейте, хора! Вие сте с програмата на политически размисли. Днес ще си задаваме въпроса: дали да прекръстим канала ми на Баничка след с нашия компетентен гост, възглавницата. Питате се, кой е Банички след? Естествено, че дядо с шапка. След дълги размисли и изчисления, те решиха, че безсмислието идва, когато смисълът се осъществи. Чакайте. Колегът възглавница попита, какво има общо с темата това? Какво има общо с темата това? Много правилен български слово. Да, какво има общо с темата? Ами, нямам си никаква представа. Сега идва и въпроса, който абсолютно всички сте си задали. През лятото, дали каналът ще се казва Баничка с вода? Ами, всъщност, може би, наистина. Да, така ще се казва. Това беше от мен. Дано клипът да не ви е харесал. Дайте му дизлайк, не се абонирайте и чао!